Обучението в МВР от една страна е формално и не е адекватно. Как един не направи крачка някаква да каже, дай да видим, обучението е важно, от тук да почнем. Значи обучението и развитието на един служител в МВР към момента не се случва. Първоначалното обучение на служителите също е сведено до някакъв екзистенц минимум. Нито стрелят, нито лична защита, физическа подготовка ги изискват, нито теоретична подготовка. И след това обучението умира. Тези курсове са задължени Министерството на вътрешните работи. То трябва да ги осигурява и то трябва да се правят от грамотни хора. За съжаление обаче усеща се вече липсата на актуализиране на познанията на колегите. Мога да дам пример със себе си. За 20 години не съм доквалифициран и дообучаван нито веднъж. Това е много красноречив пример и аз не съм изключение. По-скоро съм правил. Да мине конкурса, след това да мине това обучение 6 или 9 месеца и той тогава да излезе на улицата да почне да работи без никакъв стаж на улицата. Тоест той ще продължи да се обучава поне още 1 или 2 години. И какво се случва, когато напусне един служител стар, за да се попълни неговото място, трябва да минат 3 години. Изключително формално се провеждат нещата. Истината е, че в МВР се стреля много по-малко, отколкото трябва да се стреля. Доброто боравене с оръжие запазва живот, а не взима живот. Няма начин да стреляте веднъж в месеца. В добрия случай веднъж в месеца, с някакво много ограничено количество боеприпаси и да се очаква от вас, че ще боравите на достатъчно професионално ниво с оръжие. Нямаш условия за трениране на стрелковата си подготовка. Ти имаш едни задължителни изпити 2 пъти в годината. Малко патрони, редки стрелби и най-вероятно лоши резултати. Физическа подготовка. Знаете ли по какъв начин МВР осигурява възможността за физическа подготовка на служителите си? По никакъв. Няма създадени условия, няма спортни бази, които ние да ползваме. Тоест всичко пак е оставено на волята и финансите на служителя, както много неща в МВР и това е абсолютно формално. Има обаче изпити. Напоследък тези изпити започват да стават сериозни. Не е въпросът да ги изпиташ. Дай им условия те да бъдат подготвени. Трагедията в цялата работа, тия нормативи са еднакви за всички. Много бих се радвал някой на моята възраст, от тия, които правят тия нормативи, които ги налагат и които настояват за тяхното покриване, но някой на моята възраст над 50 да отиде да покрива същите нормативи в физическа подготовка като колега на 25. И наистина не е нормално нормативите да са еднакви за хора с 30 години разлика във възрастта. След първоначалната подготовка, обучението би трябвало да е свързано с кариерното развитие. Ставаш един началник, отиваш на курс, ставаш по-голям началник, отиваш на следващ курс. Това нещо отдавна свърши. Не гониш ефективност, не гониш резултат. Ето това е проблем. Човешки ресурси, като питат, имате ли хора, имате ли нужда, всички викат, няма нужда, защото значи, ако го прати на обучение на курс, това значи да го откъсне от работа. Това не е обучение, за да придобиеш знания. За мен едно обучение е придобиване на знания. Формалното обучение е отбиване на номера. Омагьосан кръг. За съжаление, служителите в МВР са един от сериозните му спонсори, закупувайки си оборудване, униформи за собствена сметка, включително консумативи и техника. Факт е, че голям брой служители в това министерство, от тези, които изпълняват задълженията си в униформено облекло, не са получавали униформи или част от тях вече повече от 3, 4, 5 години.